trip. Just sit back and let us flip with this and don't slip on a funky dope track. Jump back. Си отвора урсанче. Искам карам хеликоптер, бе. Ей, аз искам точка в наградките, ме не може. Олагай! Кои са... Аз качих в машината, между другото, пак. Аз се чуя, викам това, пак ще ги върши. Тия не са ли малко големи, бе? What the fuck? No shit, брада. Дай, само ти си става в тази машина. Аре се дай, искам... аз аре ми напътиваш машина. Дай, искам аз това. Йехихи! За това съм аз. Добре. Ама, аз трябва първо да покажа малко как се убие с тази машина, да покажа на хората, че тази машина е яка. Сега ще спама папагали. И аз спам папагали. То само това е ефективно. Не, това е тъпо малко папагали, аз само с някакви хора ще оставя оръжие. А, аз само съм. Че аз ям. Чакай, чакай още малко, е... Тук се едно... На какво да спам като малки на нещо само. Още малко, какво беше? А да, играхме в нас с едни приятели на Need for Speed Hot Person, единицата. Първата Hot Person. Играме състезание само. Е, да още малко, да още малко и на обиколки се редувахме. Не на обиколки преди. Само, е, още едно състезание. Давай, яко. Да, аз съм играл това. Тогава беше много яка тази игра. Беше съм. Аз мога пак да направя някой геймплей. Тя графиката е ужасно гадна, но... Но ме кеф. Е, ти какво искаш, стара? Е, но ясно, обаче за годините си екстра. Аз съм да е. Тогава навсъдта беха яки, сега виж как са ги пребали. Слизе, слизе. Сега почнаха някакви... Most Wanted. Аз се върта малко. Почнаха някакви Most Wanted овци, някакви шифтове, някакви... О, е! Шифтовете според мен са доста тъпи. Шифтовете аз изобщо съм ги играл даже. Аз съм ги играл и двата обаче съм. Аз съм виждал само геймплея, ама... Не ме кефат. Некво много е тъпо е така да се заваш като симулатор. Хората е анимиран. Давай, не смисъл, мен по-ме кефи да те гони и полиция не е такова, като старите, като старите на всата и да се завате на някакви такива магистрали, някакви такива яки. А-а-а. В шифта на някакви оградени глупости, мега тъпо. Most Wanted, нали? Ми, нещо подобно на Underground, примерно. Е, сега трябва да намерим ключа, нали? Да. Не, банани, не трябваше ли банани, бе? Не, по-нататък банани. Ключа. Къде беше, аз забравих къде беше това ключ. А, миналия път ти го намерих. Не, къде в ъгъла мисля, че беше в някои от ъглите, не си точно къде. Аз намерих чанта. А, стих се къде, чай, отивам. Е, в момента стрелям на там, дете ключа, бе. О, what the fuck? Хорешовци. Яс видях хорешовци. Аре, не моли просто да застреляме, се обърни да го убия, а, е така. Отивам за ключа, къде е ключа? Е, бе. Аре, бе, мри, бе! Край го. Взех ключа. О, май гад! Да, мен ме рейпнаха, брато. Що? Мене нас не, нали? Мен ме... дешифрираха, спанах си. И мене, омъкъл. Аз умрях. И аз. При мен си спанаха 10 000 изрода. И при мен. Аз са тука спама само някакви папагали. А трябва да сме така по... един и друг. Хармонизни са толкова лесно. По-са дружни. Е, там ключ, бе. А, не че аз взех ключа, бе. Оу, шит! Марко! Това беше много готино. Ма стига си спомня папагаля, пах. Кеф ми. Мен пара ме кефи, бе, и затова ще ги мана тия картини, бе. О, сега ще се кой отбор идва тука. А, не, или не беше тука. Тука ли беше? Не, тука беше. Лицевопорният тим. Ева, лицевопорният тим, идват. Ай, господа, това е лицевопорният тим. О, папагал атака. Много малко хора знаят какво означава това. А тези, които не знаят, по-добре да не знаят. Но приемам, че е смешно лицевопорният тим.
Цял ден лицеви опори. Те тренират бъскат. Лицеви опори. Цял ден лицеви. И коремни бъскат. Не, това са коремно пресни тим. Е, значи има хора, които участват и в двата тима едновременно, така ли? Ама газих, my one shot kill, oh shit. Защото аз мисля, че познавам такива хора, които участват и в двата тима. Е, да, да, и аз познавам. Това е друга тема. А, е, много лицеви опори, бе! Много лицеви опори, бъскат. Какви са те топки, бе? Нали, значи, нали знаеш, че ако хората разберат за какво става въпрос и ако... Това, за кой, с което се базикаме в момента, разбере за какво става въпрос, това ще стане в реалния живот. Твърде много инфо вече казвам. Бе, и те ме препиха вече, бе. Това ще стане в реалния живот с наши гонат лицевоопорните тимови. Е, поне мене и те, бе. Да. Спами папагали, бе. Спами като изот. Не. Сиям хурсанчето. Снайпер. What the fuck? Ако го свали това... What the fuck? Това свали файер. Е, къв файер, бе, мортал. А, виж, че не само аз го бъркам. Файер и мортал имат почти еднакво гласове. Само на мортал... На мортал някакъв по-заспаун. Някакъв по-дебел. Мортала на файер, сега бъркам файер си мортал. Яко. Абе, не го се по това. Паде, вие с тия папагали нищо не им правите на тия. Аре, Фокото. О, Фокото го цели. О, о, магато, не трябва, че го целите в Фокото три пъти и умира. Е, не. Не, защото и ние ти помагаме. Добре. Мате папагалите ти не бяха стигнали при него, когато аз губих. О, е, върто, това е много кефи. Ба, ти нещо друго, освен папагали ползваш ли? О май гай! Да, да, шит. Ама то не може да се съкръщава, аз мислях, че може да се съкръщава. Ето що съм умил. Окей. Трябваме това. Yes. So, G Pro, Source Damage, so come. Знаеш, когато има толкова много неща, ето не дават какво става. Аз съм горе, тука пак има лицеопорен тим, обаче... Тука е по-контролиран. Какво му е контролираното? 5 снайпера. И някакви бизони и лицеопорен тим. Къде са снайперите? Вие пазите бизоните. Не, това са носорози, между другото. Абе, я. Да, бе, ама аз им викам чубаци. Чубака! Най-ли сме с папагалите, бе, мога. Аз спама ракети. Че ми се занимава с тебе. Аз гледам... Абе! Аз гледам да им усилвам ракетите на тия, да не идват ракетите към вас. Да, те, ракетите им, знаеш какво са? Те, топките. Футболните топки. Не бе, на тия... Хорейшовците. Танковете. Червените танкове. Да, на червените, точно. Аз мисля, че за лицеопорните ми, защото те меткат такива, омага. Това беше скът сцена, обаче аз се скипнах без иска. Ами то и аз се скипнах. То всеки е скипнеш, защото всеки спамеш. А, да, защото всеки спамеш върна да стреляме. Омага HP на 19 съм, мааааа. Някой да си намери място за каширане. Да, ще си взема HP-то и... Оооо, Holy Jesus Christ! Аааа, самолети, бе! Мери Джейн от Spider-Man. Хеликоптера, бе! Кой е направил... А, брате, кой е направил 7 kill streak, ще вика хеликоптери, бе! Това не е Call of Duty, а е копирайт. И някой ми спами на скайп. Аз съм отпочиваш, така че да ми спами, да ми спами и дрея минал. Нали знаеш на какво ми дрея? О май гъд. Мале. Ево е Чубака. О, там. Аре Фокото, бе. Виж, виж. Папагарите не бех стигнали до него, видя ли? Да, бе, да. О май гъд. На някой нещо му се бъгна на омазо. Ladies and gentlemen, аз съм господин Пешо. Бум по ракета, е, майк. Обих я. Обих ракета, видяй. Аре, бе. Yes. Extra life. Като убих една ракета, аз. Да, ти си убил ракета, аз каша как, гледай. И аз... Горе от дясно дед беше. Ехо. А, не, няма.
Да няма. Остана Спарко. А, къде Спарко е? Ало. Да. What the fuck? Чувам, чувам аз. О, мага съм на малко кръв, бе. Да, чутам. Да, екстра. Голям пиджо, знаете. Какво искал да... Скайп и аз да видя, какво ми пише, брат. Той, той, кръшна ми играта, сеш се. Ето го те писал. Чилер, чудете, бе. За да напиша IP-то. Здравейте, приятели, това е пещера, довиждане, приятели. Арек, бой към Юпитер! Юпитер, бой! Да бе, да бе, яко е, да. Торото, много е кеф топич. Но. А, Веном. Кай? Чуеш ли ме добре? Да бе, екстрес. Ще отпочвам да рекордвам пак. Някаква къс сцена, ама... Някаква къс сцена, ама много бързо... Абе, аз го скипнем, бе. Абе, не го цепете, това е буда, бе. Знам, бе. Лика си е буда. Ай, извинете за прекъсването, някакъв пиш ми спамеше на скайп с копки. В моят клип се чуваше кой ти спами на скайп, така че разбрахме си. Аре, мърдай, да. Спамеше на скайп и морта не, бути морта, защото имам доста много животи. Леле, аз викам, некако само ако ми наспами на скайп, дори да е шпаци, да ще го бохна, е. Нищо, че съм отпочиваш и няма ми спречи. Аре, аз бех качил горе, вие още не... Леле.